Този. Една до друга трябва да са летвичките на оградата. И близо една до друга. Нека всичката първо оградката трябва да нарисуваш. Не трябва да си излиза отвън. Ани по-гъсто ги рисувай, защото вълка ще мине оттам. Не трябва. Не излезе отвън, Дея. Какво нарисувам? Щом е готова оградата, ако ти харесва, освети вратичката на къщичката, може и покрепчето, но с друг цвят. Избери си друг цвят, Алек, за да бъде картината си светла. Който ти харесва, няма значение. Какво, Мартинчо? Я да видим оградата. Да, обаче ти е много прозрачна. Може би летвичките са ти тънки, вълкът не знам дали няма да ги чупи, ако напъне я. Не трябваше повече да натискаш. Я остави сега да видя твоите рисунки. Добре, ама ето тук, виж, ето тук имаш доста широко разстояние и направи още пръчици, за да може оградата да ти е по-гъста. Така. Но от едната летвичка до другата. Браво. Любки, може ли да погледна твоята оградка? Добре, старам се. Сега ще ти кажа нас. Я да видим. Вече сте на снега ли? А оградата направи ли? Да, ти не си я направила изобщо още, Кари. Моля те. Не си спазила последователността. Трябваше първо оградата. Да, първо оградата. Много важно. Невенчето, виж каква гъста оградка е направила. Страхотна. Много ми харесва. Добре си направил. Кари, да си насякаш ръкава така, както си сложила махни си ръкавчето от рисунката. Остави куфърчето, вземи молитвата да направиш оградата. И чак тогава ще се продължи. Сега за първото нещо, и за теб се отнася, е да нарисуваме оградата на страши. Ето като Пипи е разбрала задача. И пак Кари започна от вратичката. А оградата е последната си грижа. Супер! Да, можеш вече да започнеш. Добре, айде. Зорен, имаш дупки в оградата. Тук ги виждам. Я да видим Данито. Какво направи? Добре. Я да видим сега. Каква гъста ограда има тук. Добре, даже вратичката вече. Ето я патерицата. Янко, всичко си направил наведнъж. Не ли толкова бързо работиш? Ама тук ни поискавате. Свършила ти е поиската и за това не можеш да се справиш. Хайде, давай да Леле, колко красива оградка. Добре, носим. Който е нарисувал оградката, може да пристъпи към рисуване на снега, който пада. Добре. Не, няма сняг. Хайде, започваме ли снежеца? Хайде, суперчето. Тупнете боичка и давайте точно си, направете цялата рисунка да е изпъстрена с падащи снежинки.
Навсякъде да има. Стани и си тупни. Стани и си тупни. Трябва да може. Иди, стани. Ето ти тук. Тупни си, бои. Първо нарисувайте облацето и след това вътре в чашката. Вътре в чашката тупни и след това, Стоянчо, още снежинки ще правим. Не са достатъчни от тук, виждам, седни си на мястото и продължавайте снежинки. Казахме, че вали много силен сняг, а не само малко. Снежинките трябва да са по-разпръснати на листа, Мартин. Мартин, разпръсни ги. Трябва да не са така една до друга. Едната трябва да е тук, другата тук, третата тук. Хайде, тупни боисък. Тупни боисък. Да, снежинките наистина приличат на то. Виж колко по-добре се справим сега. Пак започна една до друга. Давай сега нагоре, нагоре. Няма да са една до точно така, Наде. Снежинките не са една до друга. Те са навсякъде. Точно така. Страхотно, Невенче. Още искам снежинки да направя. Аз ще правя го. Добре. Още снежинки искам да виждам. Цялото лище трябва да е изпъстрено. Да е изпълнено всъщност с снежинки. Ето, те е много добре. Те я харесвам. Моля? Райан също ги слага. Райан също ги трупва на едно място. Не, тупни още боичка, смело, Петя. Това е по-друго. Я да видя сега как изглежда. Обърни малко към мен, че не виждам. Много по-добре. Но знаеш ли какво? Облаците трябва да са бели. И двете, стоям, че си дни и ги нарисувай бели. Не бързай да ставаш, моля те. Няма нищо, ще си измиеш после. Ще си измиеш после. Пада сняг, защото е зима. Снегът се стеля навсякъде. Готов ли си? Ти винаги си пръв готов. Стоянчо, остави лището, защото ще се разтече всичката боичка, която си използвал. Нека да изсъхне и тогава ще го вдигаме. Ако си готов, изчакай просто останалите деца. Огледай рисунката, да няма празни места.